Пичове, а защо и на 3 видеа няма и едно гледане? Ама да, то нормално, аз съм с 12 аманта сега. За сега, моля ви се, абонирайте се. Абонирайте се. Сега, ще би още веднъж. Даже ще направя задна ножица. Задна ножица. Кристиано Роналдо 2 ще направя. И ако го вкарам, просто се абонирай. Какво повече искате от мен, ме пича? Моля ви се. Вкарам задна ножица от тука ще я вкарам. Ще къде вратата? От тука ще я вкарам. Ако я вкарам, се абонираш. Ясно? Ай, пича, вкарвам. Не влезе, ама пак. Абонирай се. Моля. Моля ти се. Виж, каква задна ножица направих. Абонирай се.